Специално създаден за всички, които обичат нежната и комфортна прегръдка на Memory пяната. Матрак Memo Optima. Повърхността на този матрак създава усещане за ефирна опора, върху която може да се отпуснеш изцяло, тъй като е допълнително омекотена със слоеве Memory пяна, най-мекият и лесно оформящ се по тялото материал. Хибридната конструкция на модела съчетава най-доброто от технологиите за направа на матраци. В основата е система от индивидуално опаковани пружинки. Това всъщност са множество опорни точки, които реагират индивидуално според оказания върху тях натиск. Така тялото винаги е в балансирана позиция, без да усеща напрежение в раменете, гърба или таза. Към тази система са добавени слоеве еластична бодикер и Memory пяна, като от едната страна тя е по-дебел слой. Така избираш между по-твърда или по-мека страна, върху която да спиш. Кълъфът на Memo Optima е прошит с копринено нежен текстил и пухкави влакна. Перфектният завършек на този нежен като облак модел. Мекота, удобство и релакс. Това са усещанията при всеки контакт с Memo Optima. От TED.